Чувствую, аз съм Киро пиша с мене, Дио, пука ми, с мене Дикио, пък тук е Исаката 40, ай, дай 44. Омара. Да, то си какъв глупак прави. И който ще линка в описанието, дето той е качил, след като го обработи. Добре. Значи казват, how much do you naked dancing guys? Пукаме, айде. Айде да го Ай. Аре отиваме, тя е към нашата таска с секс гейм. Май ми гасите, бе! Ето го пак лъжи. Да ми го духате в кабинка. Дики, добре. Аре, и днес ще пуртаме малко. Да видите колко сме надарени, гледайте у нас бричка там. Ето гледайте, бричката е надяло 4 кило. И да е тя че... И карам... Това ще трябва да Иванка на коля. Добре, това е да бричка, защото ти да пишеш кило. Пука ми, ей там има някакъв глупакски джип. Дече ще го наварим на кучите газа. Ето видите какъв трул е този. А пък и този това харнал шейк не ми пука. Ека, вие ще видите телета. Ще как се еволюцира анархията. А да, брат, ще имате харен шейка. Давайте. Някой ще аз снимам. Аз снимам. Не, че тя така. Четиримата. Айде спрем. Айде. Това е отделен клип на село. Сега снима първо. И ще го стопираме, докато отидем.